10. Прозорци в Божественото. Въпрос. В индийската философия природата на висшата истина се определя като истина, сатям, красота, сундарам и добродетел, шивам. Това свойства на Бога ли са? Това не са свойства на Бога. Това по-скоро е нашето възприятие за Бога. Тези качества не принадлежат на Божественото. Те са част от нашето възприятие. Божественото е неведомо. Той или притежава всички качества, или не притежава никакви. Но човешкият ум е способен да възприеме Божественото през тези три прозореца. Той може да получи представа или чрез красотата, или чрез истината, или чрез добродетелта. Тези три измерения са достъпни за човешкия ум. Ние сами сме ограничили Божественото в тези рамки, а то е неограничено. Ето един пример. Виждаме небето през прозореца и рамката на прозореца. Изглежда като рамка на небето, но небето няма рамки. Затова казвам, че красотата, истината и добродетелта са прозорци, през които можем да погледнем към Божественото. Човешката личност е разделена на три слоя. Ако преобладава интелектът, тогава Божественото придобива формата на истина. Ако умът е емоционален, ако ти стигаш до реалността, не чрез главата, а чрез сърцето, тогава Божественото става красота защото му предаваш поетично качество. Но и това е само рамка. Интелектът обрамчва божественото в истина, чувствата, в красота. А ако личността не е интелектуална, не е и емоционална, ако преобладава действието, тогава добродетелта става рамка. Тук, в Индия, ние използваме тези три термина за обозначение на божественото. Пхакти йога означава път на поклонението, то е за емоционалния тип хора. Бог се възприема като красота джняна йога е пътят на знанието. Бог се възприема като истина. И карма йога е пътят на действие. Бог се явява като добродетел. Самата дума Бог, Год, произлиза от думата Добро, Гулт. Тази дума придобива най-голямо влияние, защото бълшенството от хората са главно активни, а не интелектуални или емоционални. Това не значи, че те нямат ум или чувства, а че не преобладава нито едно от тях. Малко са хората от чисто емоционален или чисто интелектуален тип. Мнозинството от човечеството е предимно активно. Благодарение на действието Бог става добро, но трябва да съществува и противоположен полюс. И ако Бог се разглежда като добро, тогава дяволът е олицетворение на злото. Активният ум възприема дявола като зло, емоционалният го счита за безобразен, а за интелектуалния ум дяволът е иллюзорност, лъжа неистина. Тези три свойства – истина, добродетел и красота – са човешки категории, оформящи божественото, което само по себе си е неоформено. Това изобщо не са качества, присъщи на божественото. Ако човешкият ум можеше да възприема божественото чрез четвъртото измерение, то това измерение също би станало свойство на божественото. Аз не казвам, че божественото не е добро, аз казвам само, че добродетелта е свойство, видимо и избрано от нас. Ако в света нямаше хора, Божественото нямаше да е добродетел, нямаше да е прекрасно и истинско. Божественото пак щеше да съществува, но тези качества, избрани от нас, нямаше да присъстват. Те са само белег на човешкото възприятие. На Божественото могат да се дадат и други качества. Ние не знаем как животните възприемат Божественото и дали изобщо го възприемат. Но едно е очевидно те не могат да възприемат Божественото в човешки категории. Ако действително възприемат Божественото, то е по начин различен от нашия. И свойствата, които намират в него, не приличат на тези, които ние намираме. Човек от предимно интелектуален тип не може да разбере как така може да се възприеме Бог като красота. За него това е чуждо понятие. А поетът не може да си представи истината по друг начин, освен като красота. За поета художника, човека, възприемащ света, чрез сърцето, истината е безсмислена без красота. Превръща се просто в интелектуална категория. Предимно интелектуалният ум не е способен да разбере емоционалния ум и обратното. Ето защо съществуват толкова много недоразумения и определения. Нито едно определение не може да бъде прието от цялото човечество. Бог трябва да дойде при теб чрез твоите собствени понятия. Когато даваш определение на Бога, ти самият си част от своето определение. Затова хората, които гледат през тези три прозореца, в някакъв смисъл наслагват своите определения върху Божественото. Има още един четвърти път за виждане на Божественото. Това е гледната точка на този, който е преодолял трите измерения в себе си. За този път в Индия нямаме специална дума. Наричаме го просто Тория, четвърто. Има такъв тип съзнание, когато не си нито интелектуален, нито емоционален, нито активен тип, а просто осъзнаващ. Тогава не гледаш небето през прозореца. Ти си излязал от къщата и си познал небето без каквито и да е рамки, прозорци или модели. Само този тип съзнание, което е реализирало четвъртото състояние, е способно да разбере ограничеността на първите три. То може да осъзнае колко им е трудно да се разберат един друг – но разбира също изходството, лежащо в основата на красотата, истината и допродетелта. Само четвъртият тип е способен да разбере и да бъде толерантен. Останалите три винаги ще са в конфликт. Религиите се отнасят към една от тези три категории. И те постоянно се карат помежду си. Буда не може да участва в това. Той е четвъртият тип. Той казва: Всичко това са глупости. Вие спорите не за свойствата на Божественото, а за своите прозорци. Но от всеки прозорец се вижда едно и също небе. Така че, това не са качества на Божественото. Това е в нашето възприятие на качествата му. Ако разрушим прозорците си, бихме могли да познаем Божественото като безкачествено, ниргуна. Тогава ще излезем извън границите на свойствата, извън човешката проекция. Но тогава ще е трудно да изразим нещо. Всичко, което може да се каже за Божественото, ще бъде казано само през някакъв прозорец, защото всичко, което може да бъде изразено, всъщност се отнася до прозореца, а не до самото небе. Когато не сме ограничени от прозорци, небето е толкова огромно и безкрайно, че не е възможно да бъде определено. Всичките думи са неподходящи. Всичките теории неадекватни. И този, който се намира в четвъртото състояние, задължително мълчи всичките определения за Божественото идват от първите три състояния. Този, който е в четвъртото, дори да каже нещо, казаното изглежда нелепо, нелогично и рационално. Той сам си противоречи и чрез тези противоречия той се опитва да покаже нещо. Не да каже, а да покаже. Витгенштайн е посочил това различие. Той казва, че има истини, които може да се изкажат и истини, които могат само да бъдат показани, но не изказани. Предметът може да бъде определен, защото съществува сред другите предмети. Той може да бъде съпоставен, сравнен с тях. Например, винаги може да се каже, че масата не е стол. Предметът може да се разграничи, като се сравни с друг. Предметът има граници, очертания, зад чието предели започва нещо друго. Всъщност, ние определяме границите. Всяко определение е граница, след която започва нещо друго. За божественото нищо не може да се каже божественото е цяло, то няма граница. Няма такова място, от което да започва нещо друго. Няма нещо друго. Божественото е безгранично и за това не може да бъде определено. Четвъртото може само да се покаже. Ето защо четвъртото е останало тайно. Четвъртото измерение е най-истинско, защото не е отцветено от човешкото възприятие. Всичките велики светци само насочват, но нищо не казват няма значение дали е Исус или Буда, Махавира или Кришна. Те не казват нищо. Те сочат, показват нещо, един пръст, сочещ луната. Но винаги има опасност да се увлечем прекалено много от пръста. Пръстът е без значение, той само сочи нещо. Няма нужда да го гледаш. Ако искаш да видиш луната, забрави изцяло пръста. Това винаги е пораждало голямо затруднение по отношение на Божественото. Виждаш указателя, и ти се струва, че той е истината. И тогава смисълът се губи. Пръстът не е луната. Те са съвсем различни. Луната може да бъде посочена с пръст, но не е нужно да се привързваш към пръста. Ако християнинът не може да забрави Библията, а индусът своята гита, тогава се руши целият замисъл. И всичко става безсмислено, безцелно и дори нерелигиозно, антирелигиозно. Когато се приближаваш до Божественото, трябва да помниш, че имаш ум. Ако подхождаш към него чрез ума си, божественото се отцветява от него. Ако подходиш без ум, без себе си, без да внасяш човешкото, ако подходиш към божественото като към пустота, към нищо, без предварително мнение, без пристрастие към определена гледна точка, само тогава ще можеш да познаеш неговата безкачественост. Защото всички качества, които му придаваме, Принадлежат на нашите човешки прозорци. Ние ги натрапваме на Божественото. Въпрос. Значи ли това, че не следва да се използват прозорците, за да се гледа небето? Не. По-добре е да се гледа през прозореца, отколкото въобще да не се гледа, но нищо не може да се сравни с небето, неограничено от прозорци. Въпрос. Но как да се излезе от стаята под открито небе без помощта на прозорец? Можеш да минеш през прозореца, но не е нужно да оставаш при него. Иначе винаги ще има прозорец. Прозорецът трябва да се остави назад. През него трябва да се премине и да се трансцедентира. Въпрос. Когато си под открито небе, нямаш думи, докато не се върнеш назад в стаята. И тогава всичко се започва. Да, можеш да се върнеш назад. Но вече не такъв, какъвто си бил преди. Ти си познал неограничената от модели безкрайност тогава и през прозореца знаеш, че небето е безкрайно. Той вече не може да те измами. Даже и да е тъмно в стаята и да са затворени прозорците, ти все едно знаеш, че има безкрайно небе. И вече не можеш да бъдеш същия. Веднъж познал безкрайността, ти самият ставаш безкрайност. Ние сме това, което сме познали и почувствали. Познавайки безбрежието, безкрайното, ти самият ставаш безкрайност. Да узнаеш нещо, Значи да си нещо. Да познаеш любовта, значи да си любов, да познаеш молитвата, значи да си молитва, да познаеш Божественото, значи да си Божествен. Знанието е реализация, виждането е битие. Въпрос. Могат ли трите прозореца да станат един? Не. Всеки прозорец си остава такъв какъвто е. Прозорецът не се променя, променяш се ти. Емоционалният човек ще излезе, и ще се върне през същия прозорец, но вече няма да отрича съществуването на другите прозорци, няма да е против тях. Вече ще разбира другите, ще знае, че и другите прозорци водят към същото това небе. След като бъдеш под открито небе, ще узнаеш, че другите прозорци са част от същия дом. И вече можеш да отидеш и при другите прозорци, ако искаш. От теб зависи. Не, че ти е нужно, един прозорец е напълно достатъчен. А човек като Рамакришна може да ходи от прозорец към прозорец, за да се увери, че навсякъде е едно и също. Всичко зависи от човека. Може да се поглежда и през другите прозорци, а може и да не се поглежда. Въобще няма нужда от това. Достатъчно е един път да познаеш небето. Любознателният може да поглежда и през другите прозорци. Но човекът, който е познал откритото небе, вече няма да отрича другите подходи. Той ще потвърди, че всички прозорци Излизат в едно и също небе. Позналият небето става религиозен човек, а не сектант. Сектантският ум остава до прозореца. Религиозният ум излиза извън пределите му. Който е видял от небето, може да броди, да се приближава до различните прозорци. Прозорците са безкрайно много. Това са основните прозорци, но не единствените. Има безброй комбинации. Въпрос. Съществува ли прозорец за всяко съзнание, за всеки човек? Да. Може да се каже, че всеки човек стига до Божественото през своя прозорец. И всеки прозорец значително се различава от другия. Безкрайно количество прозорци, безкрайно количество секти. Всеки човек е отделна секта. Двама християни не са еднакви. Единият може да се различава от другия, както християнството се различава от индуизма. Когато излизаш под открито небе, Разбираш, че всички различия принадлежат на дома, а не на теб. Те никога не са ти принадлежали. Те се отнасят до дома, в който живееш и в който гледаш и чувстваш, но не и на самия теб. Като се окажеш под открито небе, разбираш, че ти също си част от небето, само че живееш в дом. Пространството вътре в дома с нищо не се различава от пространството вън от него. Излизайки навън, ние разбираме, че стените не са истински дори стената не е бариера за небето, тя не разделя реално, тя само създава привидно разделение, това е моят дом, а това твоят. Пространството вътре в моя дом е мое, а вътре в твоя – твое. Когато познаеш небето, разделението изчезва. Тогава няма и индивиди. Тогава вълните се губят и остава само океанът. Ти се връщаш в дома и вече с нищо не се различаваш от небето. Въпрос Създава се впечатление, че съвсем малко християни, след като са били на небето, са се върнали назад с такова разбиране. Има няколко такива. Свети Франциск, Екхарт, Биоме. Въпрос. Но нали те не са разказали, че небето навсякъде е едно? Не са могли да го направят. Небето винаги е едно и също, но те не са могли да разкажат за това по еднакъв начин. Съобщенията за небето неизбежно са различни еднакво е това, за което се говори. За тези, които не са познали това, за което се съобщава, самият разказ е всичко. Тогава много остро се възприемат различията. Но нали самото съобщение е избирателно? Не е възможно да се съобщи цялото. Само част от него може да се отрази. И когато бъде съобщена, тя умира. Свети Франциск е способен да разказва само като Свети Франциск. Той не може да разкаже като Мухамед – защото разказите не се спускат от небето. Разказите идват от модела, от индивидуалността, идват от ума, от паметта, от образованието, от опита. Идват чрез словата, езика и общуването. Обославят се от начина на живот. Всичко това определя съобщеното. Съобщеното не може да идва само от Свети Франциск, то не може да бъде абсолютно индивидуално. То трябва да е подходящо за съобщаване, иначе никой няма да го разбере. Ако заговоря на моя собствен език, никой няма да разбере. Когато аз преживях небето, преживях го без общуване. В момента на познанието бях съвършено сам. Нямаше думи, нямаше език. Но аз общавам това на тези, които не познават това състояние. Затова трябва да говоря на техния език. И аз ползвам езика, който знаех до момента на познанието. Свети Франциск използва езика на християнството. За мен отделните религии са просто различни езици. Християнството е особен език, идващ от Христа. Индуизмът е друг език. Будизмът е още един език. Цялата разлика е в езика. И ако знаеш само езика, а не самото преживяване, различието е огромно. Исус говори за Царство Божие, за да бъде разбран от своята аудитория. Думата Царство била разбрана от едни правилно, от други не. И след това последвали кръстът и разпятието. Тези, които разбирали Исус, знаели какво има предвид Той под царство? А неразбралите мислели, че говори за царство на земята. Исус не може да употреби словата на Буда. Буда никога не би употребил думата царство. Има много причини за това. Исус произхождал от бедно семейство и говорил на езика на бедняците. За бедния човек думата царство е необикновено изразителна но за Буда в тази дума няма нищо привлекателно, защото самият той бил принц. Тази дума е имала голямо значение за Исус и никакво за Буда. Буда станал просяк, а Исус – цар. Така е трябвало да бъде. Противоположността става значима. Непознатата противоположност става изразител на неизвестното. За Буда най-неизвестна била просията и той приел формата на неизвестното – станал просек за него пхикшо, просяк, става най-значещата дума. В Индия думата пхикшо не се употребява, защото тук има много просяци. Вместо това ние казваме с вами господар. Но когато Буда се отрича, той става пхикшо просек За него тази дума имала някакво значение, което не би могло да съществува за Христос. Исус можел да използва понятията на юдейската култура. Той променял по-малко нещата, но не могъл да измени целият език, защото никой не би могъл да го разбере. Тъй, че всъщност той не е бил християнин. Когато се появил Свети Франциск, вече е била развита християнската култура и нейният език. И Свети Франциск бил повече християнин, отколкото самия Христос. Христос си остава юдей. Той живее живот на евреин. И не е могло да бъде друго. Ако ти си роден християнин, християнството може да няма толкова голямо значение за теб колкото по-добре го познаваш, толкова по-безсмислено става то, загубена е тайната. За християнина по-привлекателен и по-значим може да стане индуизмът. Понеже е неизвестен, той може да стане изразител на непознатото. Струва ми се, че за човека е по-добре да не остава в тази религия, в която се е родил. Положенията и вярванията, дадени му по рождение, трябва да бъдат отхвърлени в даден момент, иначе е невъзможно да започне приключението. Не бива да оставаш там, където си се родил. Трябва да се иде в неизвестното и да се усети животворната промяна. Много често ние не разбираме същността на това, което ни се струва, че добре познаваме. Християнинът смята, че познава християнството, и това се превръща в препятствие. Будистът смята, че разбира будизма, понеже го познава, но именно това чувство за знаене става бариера. Само неизвестното може да има притегателна, окултна, езотерична сила необходимо е да се трансцедентират обстоятелствата на раждането. Случайност е, че един се е родил християнин, а друг – индус. Не трябва да се изпитва привързаност към условията, дадени от раждането. По отношение на религията трябва да си два пъти роден. Върви и следвай неизвестните ъгълчета. Само тогава възникват трепетът на откритията. Религиите, по същество, се допълват една друга. Те са длъжни да работят една за друга, и да се приемат взаимно. Християнин, индус, юдей, те трябва да опознаят възторга на преобръщането. Възторгът на обръщането в друга религия създава фон за преображение. Пристигналият от Запада намира в Изтока нещо ново. Източният подход е толкова различен, че е невъзможно да го вмъкнеш в познатите категории. Всички понятия са толкова противоположни на познатото ти, че за да разбереш нещо, трябва самият ти да се промениш. Същото става и с тези, които от изток отиват на запад. Така и трябва да бъде. И за да стане това, необходимо е да си отворен. Промяната се извършва под влияние на непознатото, на неизвестното. В Индия ние не сме успели да създадем религия като християнството. Не сме способни да създадем теологията, Ватикана, Църквата. Ние имаме храмове, но нямаме църкви. Източният тум по природа е нелогичен. И затова е обречен да бъде хаотичен. Той не може да бъде организиран. Католическият свещеник е съвсем друг. Той е възпитан да е част от организация. Той има своето място в иерархията. И това работи. Организацията, иерархията са логични. Затова християнството е могло да се разпространи по целия свят. Индуизмът никога не се е опитвал да обръща в своята вяра. Дори ако някой сам приеме индуизма, на индусите им е все едно. Индуизмът е неорганизирана религия, в нея няма институция на свещенослужители, в този смисъл, в който тя съществува при католицизма. Индуисткият монах не принадлежи нито на организация, нито на иерархия, той си върви сам. Няма никакви корени. По отношение на външния свят, такъв подход е поражение. Но що се отнася до вътрешната дълбочина, до индивидуалността, този подход води към успех. Вивекананда бил много привлечен от християнството. Той основал Орден на Рамакришна по образеца на католическото свещеничество. Това е нещо абсолютно чуждо на изтока. Той е присъщо само на запада. Умът на Вивекананда не е от източен тип. И както Вивекананда до някъде притежавал западен ум, така и свети Франциск и Екхарт имали източен ум. Те всъщност принадлежат на изтока. Самият Исус Христос също принадлежи на изтока. А християнството на Запада. Исус по природа бил източен човек. Той бил против църквата, против организации. В това се състои конфликтът. Западният ум мисли с термините на логиката, на разума, системата и доказателствата. Той не е способен да проникне дълбоко, остава си на повърхността. Той върви на широко, а не на дълбоко. Въпрос. По такъв начин организираните религии са като завеса и за да можем да видим небето, те трябва ли да си идат? Да, те закриват небето. Те са пречка. Въпрос. Трябва ли западният ум да се разшири подобно на източния? Западният ум преуспява в науката, но той не може да преуспее в религиозното съзнание. Даже когато на запад се роди религиозен ум, той всъщност носи ум от източен тип. Такъв ум с източно качество има текхарти бюме. А когато на изток се роди научен ум, той непременно е от западен тип. Западът и изтокът тук не са географски понятия. Запад означава Аристотеловия тип, а изток не Аристотеловия тип ум. Запад значи равновесие, изток, отсъствие на равновесие. Западът е рационален, изтокът и рационален. Тертулиан бил един от най-источните умове на Запада. Той казва: Аз вярвам в Бога, защото е абсурдно. В това е основата на източния подход вярвам, защото е абсурдно. На Запад няма да го кажат. Ще кажат, че следва да се вярва само на това, което е рационално и логично. Всичко друго са поверие и предразсъдъци. Екхарт също е източен човек. Той твърди, когато вярвате във възможното, това не е вяра. Когато вярвате в доказателства, това не е религия. Това са области от науката. Само когато вярвате в абсурдното, в ума ви прониква нещо от трансцендентното. Това не е западното разбиране, то принадлежи на изтока. Конфуций, от друга страна, е западен ум. На запад разбират добре конфуци, но съвсем не възприемат Лаодза. Лаодза казва: Ти си глупав, защото си рационален. Не е достатъчно само да си разумен. Разумът има тъмен ъгъл от ирационално. Детето излиза от мрака на отровата. Цветът се ражда в тъмнината на корените. Не може да се отрича тъмнината, тя лежи в основата. Това е най-значителното и животворно явление. Западният ум внася в света своя принос, науката, а не религията. Източният ум може да даде само религия, но не и наука и технология. Науката и религията взаимно се допълват. Ако успеем да разберем различията и подобията им, тяхното взаимно допълване, от това може да се роди най-добрата световна култура. Този на когото му трябва наука, трябва да се обърне към Запада. Но ако Западът създава религия, тя не може да се вдигне по-високо от богословие. На Запад вие сами си привеждате доказателства за съществуването на Бога. Доказателства, че има Бог. За Изтока това е неразбираемо. Не може да се докаже съществуването на Бог. Самият опит да се докаже е безсмислен. Това, което може да се докаже, няма да е Бог. То ще е научен извод. На Изток ние казваме, че Божественото е недоказуемо когато на вас ви омръзнат вашите доказателства, скочете в самото преживяване. Потопете се в самото божествено. Източният ум винаги ще е псевдонаучен, както западният може да бъде само псевдорелигиозен. На запад вие сте създали велика теология, но не и религиозна традиция. Както когато на изток се обръщаме към науката, ние, в най-добрия случай, създаваме техници, но не и учени, хора, оправящи се с процесите, но не изобретатели и творци. Затова не се отправяйте към изтока с западни мерки, защото нищо няма да разберете. Само ще приемете неразбирането си за разбиране. На изток подходът е диаметрално противоположен. Само противоположностите се допълват взаимно, както мъжът и жената. Източният ум е жена, западният мъж, западният ум е агресивен. Логиката е обречена да бъде агресивна твърда. А религията е възприемчива, подобна на жена. Бог може само да се възприеме, не може нито да се открие, нито да се изобрети. Трябва да си като жена, приемащ всичко, открит и чакащ. Ето това за мен е медитацията да си отворен и очакващ. Въпрос. Рамакришна казва, че за нашия век е най-подходящ подходът на Бхакти. Така ли е? Не. Рамакришна смята за най-подходяща Бхакти йога, защото тя е била най-подходяща за него това е прозорецът, през който той е излязъл в откритото небе. Не е там работата, дали някакъв подход съответства или не на даден век, ние не говорим за вековете. Вековете съществуват едновременно. Ние изглеждаме съвременници, но може и да не сме. Може би аз живея 20 столетия назад. Нищо не е абсолютно минало. За някой то е настояще. За едни то вече е минало, а за някой. Още не е настъпило не може да се съди категорично за века. Рамакришна е бил благоговеещ вярващ. Той стигнал до Бога чрез молитва, любов, чувства. Той се е реализирал по този начин и смятал, че това ще помогне на всички. Не е могъл да разбере, че този път може да е труден за другите. Колкото и да съчувстваме на хората, ние винаги ги виждаме в светлината на своя опит. За Рамакришна единственият път бил Бхакти йога – пътят на поклонението. Ако все пак се говори за характерните черти на века, то нашият век е най-интелектуалният, най-научният, най-технологичният. В него има много малко чувства и поклонение. Това, което казва Рамакришна, е било вярно за него и може би за околните му, но не е оказало голямо влияние на света като цяло. Той имал нетехнически, ненаучен ум. Бил обикновен селски жител, който не получил образование и не познавал външния свят. Затова нещата, които казва, трябва да се разбират правилно. Той не би могъл да си представи това, което става сега. Той принадлежи на света на селянина, където интелектът не значи нищо, а чувствата са всичко. Той не е човек от този век. Това, което казва, подхожда за обкръжението, в което е живеел, но не е и на настоящия свят. Изброените три типа са съществували винаги – интелектуален, активен и емоционален. И между тях винаги ще има равновесие, както винаги съществува равновесие между мъжете и жените. То не може да бъде нарушавано задълго и ако се наруши, много скоро се възстановява. На Запад вие сте загубили равновесие. Преобладаващ фактор е интелектът. На вас могат да ви се харесват думите на Рамакришна. Поклонението е пътят на този век, защото сте загубили равновесие. Но Вивекананда казва обратното. И изтокът също е изгубил равновесие, той е преимуществено интелектуален. Това става за да се уравновесят крайностите. Един вид взаимно допълване. Рамакришна е емоционален тип, а главният му ученик – интелектуален. Така трябва да бъде. Това е своего рода двойка – мъжко и женско начало. Рамакришна е съвсем женствен, неагресивен и възприемащ. Понятието за пол не е само биологично, то съществува навсякъде. Във всяка сфера, в която възниква полярност, съществуват противоположности, привличани една към друга. Вивекананда никога няма да бъде привлечен от интелектуалец, защото няма да е негова противоположност. В Бенгал по онова време живели гиганти на интелекта. Той бил при тях, но се върнал с празни ръце. Те не го привлекли. Рамакришна бил най-неинтелектуалният човек, който можете да си представите. Бил всичко онова, което Вивекананда не бил. В него имало всичко, което той търсел. Вивекананда е противоположност на Рамакришна и всичко, на което по-късно обучавал от името на Рамакришна, по дух не било това, на което учел самият Рамакришна. И тези, които стигат до Рамакришна чрез Вивекананда, не могат да достигнат самия Рамакришна. Тези, които разбират тълкуването на Рамакришна от Вивекананда, никога няма да разберат Рамакришна. Тълкуването проистича от пряката противоположност. Когато казват, ако не беше Вивекананда, ние никога нямаше да научим за Рамакришна. Това е по-своему вярно. Целият свят действително не би научил за него без Вивекананда. Но с помощта на Вивекананда, това, което е известно за Рамакришна, в основата си е невярно. Той е лъжлива интерпретация. И всичко се дължи на факта, че те принадлежат към противоположни типове. Рамакришна никога не спорил. Вивекананда винаги привеждал аргументи. Рамакришна бил невеж, Вивекананда бил учен човек. Това, което Вивекананда говори за Рамакришна, е преминало през огледалото на Вивекананда. То не е и не може да бъде истинското. И така става винаги. И така ще става. Буда привлича хора, които са противоположни на самия него. Маха Вира и Исус привличат хора от духовно противоположен пол. И тези противоположности после създават организации и ордени и започнат да тълкуват. Самите ученици се превръщат в фалшификатори. Така е. И нищо не може да се направи. 11. Правилното задаване на въпроси. Не задавайте теоретични въпроси. Теориите по-малко решават, повече заблуждават. Ако нямаше теории, щеше да има по-малко проблеми. Самите теории не дават отговор на въпроси и проблеми. Обратното, въпросите възникват от теориите. Не задавайте философски въпроси. Философските въпроси само приличат на въпроси, но всъщност не са такива. Затова за тях няма отговор. На истински въпрос винаги може да се даде отговор, но ако въпросът е лъжлив, ако просто е лингвистична бъркотия, тогава не може да му се отговори. В продължение на векове философията е отговаряла на въпроси, които си остават едни и същи. По какъвто и начина да отговорите на един философски въпрос, вие никога не му отговаряте, защото самият въпрос е лъжлив. Той не предполага отговор. Самият въпрос по същество е такъв, че на него не може да се отговори. Не задавайте метафизични въпроси. Например, на въпроса Кой е създал света не може да се отговори. Той е абсурден и не защото метафизичните въпроси не са истински, а просто защото на тях не може да се отговори. Те могат да бъдат разрешени, но е невъзможно да им отговориш. Задавайте лични, интимни, екзистенциални въпроси. Необходимо е ясно да разбирате това, за което питате. То действително ли има значение за вас, ако ви отговорят? Това ще разкрие ли за вас ново измерение? Ще се добави ли нещо към вашето съществуване? Ще се преобразува ли вашето същество благодарение на отговора? Само такива въпроси са религиозни. Религията се занимава с проблемите, не с въпросите. Въпросите могат да възникнат от любопитство, но проблемите винаги са интимни и лични. Те ви вълнуват. Вие сте въвлечени в тях. Въпросът съществува отделно от вас. Проблемът това сте вие. И преди да попитате за нещо, задълбайте в себе си и попитайте за нещо лично, което ви смущава, което се отнася до вас. Само тогава може да ви се помогне. Въпрос. Предопределени ли са нашите животи или не? Това не е личен проблем, това е философски въпрос. Нашите животи са предопределени и не са предопределени. И да и не. И двата отговора на въпроса за живота са верни. В определен смисъл всичко е предопределено. Всичко у вас, което е физическо, материално, ментално е предопределено. Но във вас има нещо, което постоянно остава непредсказуемо, непредопределено. Това е вашето съзнание. Ако се отъждествявате със своето тяло и материално битие, в същата степен вие сте обусловени от причинно-следствените връзки тогава вие сте машина. Но ако не се отъждествявате със своето материално съществуване, с тялото или с ума, ако се чувствате нещо отделно, различно от тялото и ума, намиращо се отвъд техните граници, тогава това трансцендентно съзнание не е обословено. То е спонтанно и свободно. Съзнанието е свобода. Материята е робство. Така че всичко зависи от начина, по който определяте себе си. Ако заявявате, аз съм само тяло, тогава всичко във вас е предопределено. Този, който казва, че човекът е само тялото, не може да каже, че човекът не е предопределен. Обикновено тези, които не вярват в съзнанието, не вярват и в предопределението. В същото време, хора религиозни и вярващи в съзнанието, като правило вярват в предопределението. Така че това, което казвам, може да изглежда твърде противоречиво, но независимо от това, е истина. Човек, който познава съзнанието и духа, е познал свободата. Само духовният човек може да заяви, че изобщо не съществува предопределение. Подобно разбиране идва само тогава, когато вече не се отъждествявате с тялото. Ако чувствате, че сте само материя, свободата е невъзможна. Няма свобода, когато става дума за материя. Материята е това, което не може да бъде свободно. Тя е заключена в причинно-следствените връзки. Онзи, който е достигнал осъзнаването, просветлението, той е преодолял напълно причинно следствения ред и е станал абсолютно непредсказуем. За него нищо не може да се каже. Той живее в момента. Неговото съществуване е атомно. Вашето съществуване е подобно на връзка, в която всяко звено е определено от миналото. Вашето бъдеще, по своята същност, не е бъдеще, той е резултат от миналото. Само миналото определя, формира и обославя вашето бъдеще. Затова вашето бъдеще е лесно предсказуемо. Скинер твърди, че човек е предсказуем, както всичко друго. Единствената трудност е в това, че ние все още не сме разработили средства, за да узнаем цялото негово минало. Щом научим цялото му минало, лесно ще предскажем всичко за него. Скинер е прав, ако вземем под внимание факта, че всички хора, с които е работил, са предсказуеми. Той експериментирал с стотици хора и открил че всички те са механизми и в тях няма нищо от това което се нарича свобода неговите проучвания са ограничени нито един буда не е посетил лабораторията му ако съществува само един свободен непредсказуем немеханичен човек тогава цялата теория на скинер се проваля дори само един човек в цялата човешка история да е свободен и непредсказуем тогава човекът потенциално е свободен и непредсказуем Възможността за свобода зависи от това върху което акцентирате върху тялото или върху духа. Ако олицетворявате центробежното движение на живота, тогава всичко е предопределено. Но може би във вас има и нещо вътрешно. Не давайте предварително подготвен отговор. Не казвайте Аз съм душа. Ако чувствате, че във вас няма нищо, бъдете честни. И тази честност ще бъде първата стъпка към вътрешната свобода на съзнанието ви. Ако потънете дълбоко в себе си, ще почувствате, че всичко е част от външното. Вашето тяло е дошло отвън, вашите мисли са дошли отвън. Дори самите вие сте дадени от другите. Затова толкова много се боите от мнението на другите, защото те напълно контролират вашата личност. Във всеки момент могат да променят мнението си за вас. Своята личност, своето тяло, своите мисли, вие сте получили от другите. Но какво има вътре? Вие представлявате слоеве от външни натрупвания ако се отъждествявате с личността, която сте получили от другите, тогава, естествено, всичко е предопределено. Осъзнайте всичко, което идва отвън и не се отъждествявайте с него. И тогава ще дойде мигът, когато всичко външно напълно ще отпадне. Вие ще се окажете във вакуум. Този вакуум е проход, преход от външното към вътрешното. Той е врата. Но всички много се страхуваме от този вакуум, боим се от пустотата, и се вкопчваме във външните натрупвания. Трябва да бъдете достатъчно храбри, за да скъсате с отъждествяването и с натрупванията и да останете във вакуума. Ако не намерите тази смелост, през цялото време ще излизате навън, ще се вкопчвате в каквото идея и ще се изпълвате с него. Медитацията е моментът на пребиваване във вакуума. И ако имате силата да останете в този момент, много скоро цялото ваше битие автоматично ще се обърне навътре когато не сте привързани към нищо външно, вашето битие се обръща навътре. Тогава за пръв път вие ще разберете, че сте нещо превъзхождащо всичко, което сте смятали за себе си. Сега вие вече не сте ставане, а битие. Това битие е свободно и не е определено от нищо. Това е абсолютната свобода, без оковите на причината и следствието. Вашите действия са свързани с минали действия. А е създал такава ситуация, в която е възможен Б Б поражда ситуация за процъфтяване на я. Вашите действия са свързани с минали действия. И тази връзка върви назад към безначалното начало и напред към безкрайния край. Вие не сте зависими само от собствените си действия. Постъпките на вашите родители също образуват единна, непрекъсната връзка с вашите постъпки. Вашето общество, вашата история, всичко, което се е случило преди вас, по някакъв начин е свързано с вашите настоящи действия. Във вас сякаш разцъфват цялата история. Всичко, което някога се е случвало, е свързано с вашите действия. Затова вашите действия са безусловно детерминирани. Те представляват малка част от цялата картина. Историята е мощна жизнена сила и вашето индивидуално действие е малка част от нея. Маркс е казал, не съзнанието определя условията на обществото, обществото. И неговите условия определят съзнанието. Не великите хора създават велики общества. Великите общества създават велики хора. До известна степен той е прав, защото вие не пораждате своите действия. Те са определени от целия ход на историята. Вие просто ги носите в себе си. Вашите биологични клетки са резултат от целия еволюционен процес. Те могат да бъдат част от друг човек. Вие смятате себе си за баща. Но вие сте били само сцена, на която е действала и ви е заставила да действате цялата биологична еволюция. Актът за продължаване на рода е насилствен, защото той е извън вашата власт. Чрез вас се проявява целият еволюционен процес. Има път, по който действията са взаимно свързани с минали действия, но когато човек постига просветление, започва нещо ново. Действията престават да бъдат свързани с предишните постъпки сега всяко действие се определя само от съзнанието. Той идва от съзнанието, а не от миналото. Ето защо просветленият е непредсказуем. Скинер твърди, че ако са известни вашите минали действия, може да се определи всичко, което ще направите. Той смята, че старата пословица «Можеш да заведеш коня до реката, но не можеш да го накараш да пие» е неправилна. Можеш да го заставиш да пие. Можеш да създадеш такава обстановка, че конят да бъде принуден да пие вода могат да принудят коня, вас също могат да ви принудят, защото вашите действия са обословени от ситуациите и обстоятелствата. Но дори да заведеш Буда до реката, не можеш да го заставиш да пие. Колкото повече го заставяте, толкова по-невъзможно става това. Никаква горещина няма да го застави да пие. Дори и хиляди слънца да греят над него, това няма да помогне. Източникът на неговите действия е съвсем друг. Той не е свързан с предишни действия и постъпки. Той е свързан с съзнанието. Затова подчертавам, че трябва да се действа осъзнато. Тогава всеки миг от вашето действие не е продължение на предишни действия. Вие сте свободни. Сега действате вие и никой не може да предскаже как ще постъпите. Навиците са механични, те се повтарят. Колкото повече повтаряте нещо, толкова по-ефективни ставате. Ефективността означава, че осъзнаването повече не ви е нужно. Опитната машинописка пише без усилие. Почти неосъзнато. Тя може да го прави, мислейки и за нещо друго. Пише, Тялото, човекът не е нужен. Ефективността означава, че всичко е толкова очевидно, че не са нужни каквито и да е усилия. Но при свободата усилието е винаги възможно. Не греши само машината. За да сгрешиш е нужно осъзнаване. Ето защо, вашите постъпки са взаимно свързани с вашите предишни действия. Те са детерминирани. Вашето детство определя вашето юношество а юношеството предопределя вашата старост. Вашето раждане предопределя вашата смърт. Всичко е предопределено. Буда обичал да повтаря. Дайте причина и следствието ще последва. Това е светът на причините и следствията, в който всичко е предопределено. Ако действате с пълно осъзнаване, възниква съвършено друга ситуация. Тогава всичко се движи от момент към момент. Съзнанието е поток, то не е статично. То е самият живот. Затова се променя. То е живо то се разширява, обновява се, продължава да бъде ново, свежо и младо. Тогава вашите действия са спонтанни. Спомням си една дзенска история. Дзен учител задал на своя ученик един въпрос и получил съвършено правилен отговор. На следващия ден учителят задал същия въпрос. Ученикът отвърнал. Но нали вчера отговорих на този въпрос? Учителят казал, сега отново те питам. Ученикът повторил своя отговор. Учителят възкликнал, ти нищо не знаеш, ученикът възразил. Вчера отговорих по същия начин и вие ми кимнахте с глава. И аз реших, че отговорът ми е верен. Защо променяте своето мнение? Учителят отговорил. Това, което може да бъде повторено, не идва от теб. Отговорът идва от твоята памет, а не от съзнанието. Ако ти действително знаеше, отговорът щеше да е друг, защото за един ден много неща са се променили. Аз самият вече не съм същия човек, който ти зададе въпроса вчера. Цялата ситуация е друга. Ти самият си станал друг, а отговорът остана същият. Зададох ти този въпрос отново, за да видят дали ще повториш отговора. Нищо не може да бъде повторено. Колкото по-живи сте, толкова по-малко се повтаряте. Само мъртвецът може да бъде последователен. Животът е непоследователен, животът е свобода. Свободата не е последователна последователна по отношение на какво? Можеш да бъдеш последователен само по отношение на миналото. Просветленият е последователен само в своето осъзнаване. По отношение на миналото той е непоследователен. Той е изцяло в действието. Нищо не се отлага за по-късно, нищо не се пропуска. В следващия миг действието е довършено и неговото осъзнаване е отново свежо и чисто. Съзнанието ще присъства при всяка възникваща ситуация но всяко действие ще бъде извършвано в пълна свобода, сякаш този човек за пръв път попада в тази ситуация. Затова аз отговорих на вашия въпрос така, и да и не, всичко зависи от вас, от това какво сте. Съзнание или натрупване, телесно съществуване. Религията дава свобода, защото религията дава съзнание. Колкото повече науката научава за материята, толкова по-силно се заробва светът. Цялата материя е проява на причини и следствия. Ако знаете, че при такива условия ще се случи това, тогава всичко може да бъде детерминирало. До края на този век ще видим как целият живот на човечеството ще бъде предопределен чрез различни способи. Атомната война не е най-страшното бедствие. Тя може само да разрушава. Истинското бедствие ще дойде от психологическите науки. Те ще се научат как напълно може да се контролира човекът, тъй като ние не осъзнаваме, можем да бъдем заставени да се държим по предопределен начин. Такива каквито сме, ние сме напълно предопределени. Едни от нас са индуси, други – мюсюлмани. Това е предопределеност, а не свобода. Вместо нас решават родители, вместо нас решава обществото. Един става лекар, друг – инженер. Сега неговото поведение е предопределено. Ние вече постоянно сме контролирани, а нашите методи са все още твърде примитивни новите техники ще успеят до толкова да предопределят нашето поведение, че никой дори няма да каже, че има душа. Ако всеки ваш отговор е предопределен, къде е смисълът на душата, вашите реакции могат да бъдат управлявани чрез биохимия. Употребявайки алкохол, вие се държите по различен начин. Променя се биохимията на вашето тяло, променя се вашето поведение. Някога виша тантричес, ка техника било приемането на отрови, Оставайки осъзнат. Ако човекът запазил съзнание, докато според всички признаци трябвало да го загуби, само тогава тантра смятала човека за просветлен. Ако химическите промени в тялото могат да променят вашето съзнание, къде тогава е смисълът на съзнанието? Ако обождането може да ви доведе до безсъзнателно състояние, за какво е съзнанието, тогава химическият препарат е по-силен от вашето съзнание. Тантра казва, че може да се трансцедентира всяка отрова и да останеш осъзнат. Дава се стимул, но отговор на стимула няма. Сексът е химическо явление. Определено количество от един или друг хормон поражда полово влечение. Вие се превръщате в желанието. Може би ще се разкаете, когато химията на тялото се върне към нормалното ниво, но разкаянието е безсмислено. Когато отново започнат да се отделят хормони, вие отново ще се държите по същия начин. И Тантра експериментирала с секса. Ако не изпитвате полово влечение в изключително сексуална ситуация, тогава сте свободни. Вие сте оставили далеч зад себе си биохимията на своето тяло. Тялото съществува, но вие вече не сте тялото. Гневът също е химия. Биохимиците скоро ще могат да ви превръщат в гнево имунен или секс имунен. Но от това няма да станете буда. Буда не е бил неспособен да се сърди. Той е бил способен да се сърди, но е отсъствал ефектът на чувството на гняв. Ако контролирате химията на своето тяло, вие ще загубите способността да се сърдите. Ще отсъстват химическите условия, предизвикващи у вас гняв, затова няма да присъства и ефектът на чувството на гняв. Или ако от тялото се отнемат половите хормони, вие няма да бъдете сексуални. Но главното не е в това дали се сърдите или не дали имате сексуално влечение или не. Същността е в това как да останете осъзнаващи в ситуация, която предполага безсъзнателност, как да се запази съзнанието в ситуация, която се случва само в състояние на неосъзнатост. Когато възникне такава ситуация, медитирайте върху нея. Дава ви се необикновена възможност. Ако изпитвате ревност, медитирайте върху нея. Това е подходящият момент. Във вас се е задействала биохимията, която ви води до безсъзнателно състояние, за да се държите като безумен. Осъзнайте това. Нека има завист, но не и се поддавайте. Осъзнавайте, бъдете свидетели. Възниква гняв, бъдете свидетели. Възниква секс, наблюдавайте. Разрешете си да се случи всичко, което става вътре във вас и медитирайте над цялата ситуация. Постепенно с задълбочаване на осъзнаването ще става все по-малка възможността, вашите решения да бъдат обославени без вас. Вие ставате свободни. Мокша, свободата, не означава нищо друго. Мокша е съзнание, което е толкова свободно, че вече нищо не може да го предопределя. Въпрос: Какво е Божествена любов? Как просветленият изживява любовта? Отначало да погледнем самия въпрос. Вие изчакахте момента, когато може да го зададете. Той не възникна точно сега. Вие сте го подготвили предварително. Той е чакал удобния момент. Чакал е да бъде зададен. Обословен е от вашата памет, а не от съзнанието ви. Ако вие сте тук и сега в момента и осъзнавате, този въпрос не би възникнал. Ако бяхте слушали това, което говоря, този въпрос просто нямаше да се появи. Ако въпросът е присъствал във вас, вие не сте могли да слушате това, което говорех. Въпросът, постоянно занимаващ ума, поражда напрежение и поради това напрежение вие не можете да бъдете тук. Ето защо вашето съзнание не може да действа свободно. Ако разбирате това, тогава да преминем към въпроса ви. Сам по себе си въпросът е хубав, но умът, който го задава, е болен. Осъзнаването трябва да върви от момент към момент, не само в постъпките, но и във въпросите във всяко движение. Ето, аз вдигам пръст. Това може да е просто по навик. Тогава аз не съм стопанин на тялото си. Но ако това е спонтанен израз на нещо, което присъства в дадения момент в съзнанието ми, това вече е друга работа. Християнският проповедник е с предварително определени жестове. Тя ги обучават. Бях веднъж в Християнски богословски колеж. След пет години обучение в това заведение ставате доктор по богословие, божествено. Пълна нелепост. Доктор по божественото чист идиотизъм. Обучават ги на всичко. Как да стоят на катедрата, как да гледат паството, къде да спрат, къде да направят пауза. Абсолютно на всичко. Защо са нужни такива глупашки приготовления? Това е пълна глупост. Бъдете в мига. Нищо не решавайте предварително. Осъзнавайте, че у вас постоянно присъства въпрос, който чука на вратите на ума ви. Вие въобще не ме слушахте. Все заради този въпрос. А когато започна да отговарям на въпроса ви, умът ви вече обмисля нов въпрос. И отново пропускате. Това не се отнася лично до вас. То е еднакво вярно за всички. А сега въпросът. Винаги, когато съществува любов, тя е божествена. Затова съчетанието божествена любов е безсмислено. Но умът е хитър. Той казва, ние знаем какво е любов, но ние съвсем не познаваме любовта. Това е едно от най-известните неща. Мнозина говорят за нея, но не живеят с нея. Това е заблуда. Говорим за това, което не сме в състояние да изживеем. Литературата, музиката, поезията, танцът всички те се въртят около любовта. Ако у нас действително имаше любов, нямаше да говорим толкова много за нея. Нашите прекалени разговори за любовта само показват, че любовта не съществува. Разговорите за това, което го няма, са само негов заместител. С помощта на думи, разговори, символи, изкуство, ние създаваме иллюзията, че предметът на нашите разговори съществува. Този, който никога не е познал любовта, може да напише по-хубава поема за нея от този, който я познава, защото вакуумът у него е много по-дълбок. Нужно е да се запълни. Нужно е с нещо да се замени любовта. Трябва отначало да се разбере какво е любов, защото, питайки за божествената любов, вие предполагате, че знаете какво е това любов. Но любовта ви е непозната. Това, което ние приемаме за любов, е нещо друго. И преди да се пристъпи към истинското, трябва да се изясни лъжливото. Това, което приемаме за любов, е само увлечение. Вие се влюбвате. И ако този човек стане напълно ваш, любовта ви скоро умира. Но ако има препятствия, ако не можете да получите този, когато обичате, любовта ви се разгаря. Колкото повече препятствия има, толкова по-силна е любовта ви. Ако е невъзможно съединяване с любимия, любовта става вечна, но ако любовта е завоювана без труд, тя много лесно умира. Ако искате и не можете да получите нещо, все по-интензивно се стараете да го получите. Колкото повече са препятствията, толкова повече вашето его изпитва потребността да прави нещо. Това вече се превръща в проблем на егото. Колкото повече ви отхвърлят, толкова по-напрегнати и по-увлечени ставате. И това напрежение наричате любов. Ето защо след свършване на медения месец любовта остарява. Дори по-рано, това, което си взел за любов, не е любов. То е само увлечение на Егото, напрежение на Егото, борба, конфликт. Древните общества били много хитри. Те изнамерили начини за продължаване на любовта. Ако мъжът дълго не вижда жена си, расте увлечението, създава се напрежение. Тогава мъжът може цял живот да остане с една жена но днес на Запад бракът вече не може да съществува. Не защото западният ум е по-сексуален, а защото не се натрупва страстно увлечение. Сексът става леко достъпен и затова бракът не е необходим. При такава свобода и любов не може да съществува. В съвършено свободното сексуално общество може да съществува само секс. Скуката е обратната страна на страста. Ако обичате и не можете да постигнете взаимност, страстта ви се задълбочава но ако завоювате любимия или любимата, скоро ви става скучно и чувствате пресищане. Има много дуалности. Страст, скука, любов, ненавист, прив, личане, отвращение. С страста ние изпитваме влечение, любов, а с скуката са свързани ненависта и отвращението. Нито едно влечение не може да е любов, защото след него задължително следва отвращението. Природата на нещата е такава, че винаги идва противоположността и ако не искате тя да дойде, налага ви се да създавате препятствия. Налага се да създавате ежедневно напрежение, за да не премине страста. Тогава страста продължава. Именно по тази причина съществува цялата древна система за създаване на препятствия за любовта. Но скоро всичко това ще бъде вече невъзможно. Тогава бракът ще отмре, любовта също ще умре. Тя ще отмине на заден план. Ще остане само сексът но сам по себе си сексът не може да съществува, защото става твърде механичен. Ниче обявил, че Бог е умрял, но това, което действително ще умре в този век, е сексът. Не казвам, че хората ще престанат да бъдат сексуални. Те ще си останат такива, но ще изчезне прекаленият акцент върху секса. Сексът ще се превърне в обикновено действие, като уриниране или хранене. Няма да има такова голямо значение той е придобил такава важност заради препятствията, които са натрупани около него. Това, което наричате любов, не е любов. То е само отсрочване на секса. Какво тогава е любовта? Любовта изобщо не е свързана с секса. Тя може да включва секса, може и да не го включва, но всъщност тя няма никакво отношение към него. Тя е съвсем различно явление. За мен любовта е продукт на медитативния ум. Любовта е свързана не с секса, астхиана с медитацията. Колкото по-мълчаливи ставате, толкова по-освободени ставате, толкова повече ще чувствате удовлетвореност и толкова по-явно ще се прояви новият израз на вашето битие. Вие ще започнете да обичате, но не е някого. Възможно е и някого, но това вече е друг въпрос. Вие започвате да обичате. Това състояние на любов става ваш начин на съществуване. То никога не ще премине в отвращение, защото не е влечение, Необходимо е добре да се разбира разликата. Обикновено, когато се влюбите в някого, главният стремеж е да получите от него любов. Не вие давате любовта си на другия, а вие очаквате той да ви даде любовта си. Ето защо любовта става собственичка. Вие обладавате другия, за да получите от него нещо. Но любовта, за която говоря, никого не притеснява и няма никакви очаквания. Това е просто вашето поведение. Вие ставате до толкова безмълвни и любящи, че вашето мълчание се излива и в другите. Когато се сърдите, гневът ви преминава върху другите. Ненавистта ви също преминава върху другите. Когато обичате, струва ви се, че любовта ви също се предава на другия, но на вас не може да се разчита. Сега обичате, а след минута вече ненавиждате. Ненавистта не противоречи на любовта. Тя е нейна неразделна част, нейно продължение. Този, когато обичате, вие също и ще го ненавиждате. Може да не ви достига мъжество да признаете това, но ще го ненавиждате. Любовниците винаги са в конфликт, когато са заедно. Когато са далеч един от друг, те пеят песни за любовта, но когато са заедно, те се карат. Те не могат да живеят сами, но и заедно също не могат да живеят. Когато другият го няма, се разгаря страста, двамата отново се обичат. Но когато другият е до него, страста изчезва и отново идва ненависта. Любовта, за която говоря ви прави толкова мълчаливи, че няма нито гняв, нито влечение, нито отвращение. Тогава няма любов, няма и ненавист. Вие не сте ориентирани към други го. Другият изчезва, вие сте насаме с себе си. И в това чувство на уединение, любовта, идва при вас като благоухание. Мерзост е да се изисква от другия любов. Зависимостта от другия, изискването на нещо – винаги поражда страдание, конфликти, окови. Човек трябва да си е самодостатъчен. Това, което аз разбирам като медитация, е състояние, когато човек си става самодостатъчен. Вие се превръщате в кръг, уединение. Мандалата е завършена. Сега се опитвате да завършите мандалата с помощта на другите. Мъжът с помощта на жената. Жената с помощта на мъжа. В определени моменти линиите се пресичат, но още преди да са се срещнали, започва раздялата. Само когато се превърнете в съвършен кръг цялостен и самодостатъчен, във вас ще разцъфти любовта. Тогава обичате всичко, което се приближава до вас. Това не е постъпка, вие нищо не извършвате. Самото ви битие, самото ви присъствие е любов. През вас тече любов. Ако попиташ човека, достигнал това състояние, обичаш ли ме, ще му бъде трудно да ти отговори. Той не може да каже «Обичам те». Защото това не е действие от негова страна, не е деяние. И не може да каже не те обичам, защото обича. По същество той е любов. Такава любов идва само със свободата, за която говорих. Свободата е това, което изпитвате вие. Любовта е това, как другите ви възприемат. Когато вътре се случва медитация, вие се чувствате абсолютно свободен. Тази свобода е вътрешно чувство, другите не могат да го усетят понякога вашето поведение създава неудобства за околните, защото не могат да разберат какво се е случило с вас. До известна степен вие създавате неудобства и затруднения за тях, защото е невъзможно да бъдете предсказуеми. Сега за вас нищо не може да се каже. Как ще постъпите в следващия момент? Какво ще кажете? Това никой не знае. Всички околни изпитват известно неудобство. Сега с вас не може да се отпуснат. От вас всичко може да се очаква. Вие не сте мъртви. Те не чувстват вашата свобода, защото сами не са изпитвали нищо подобно. Те даже не са търсили и не са се стремили към това. Те са в такива окови, че дори не могат да си представят какво е свобода. Те са живели в клетки и никога не са виждали открито небе. Тъй, че дори да започнете да им разказвате за откритото небе, чутото няма да стигне до тях. Но те ще почувстват вашата любов, защото жадуват за любов. В оковите са търсили любовта те са създали всички тези окови, връзки с хората, връзки с вещите, само защото търсят любов. Затова, когато срещнат свободен човек, всички усещат любовта му, но ще усетите любовта му като състрадание, а не като любов, защото в нея няма вълнение. Тя ще е много неопределена, без огън, даже без топлота. Тя няма вълнение. Тя просто е и това е всичко. Вълнението идва и си отива, то не е постоянно и ако в любовта на Буда има вълнение, то после следва да се смени с ненавист. Ето защо няма вълнение. Няма върхове, няма долини. Просто има любов. А вие я усещате като милосърдие, като състрадание, като каруна. Отвън може да се почувства само любов, но не и свобода, а и тя е само като състрадание. Това е едно от най-трудните явления в човешката история. Свободата на просветление създава неудобства, а любовта му се възприема като състрадание – и затова обществото винаги се разделя в отношението си към тези хора. Има хора, които възприемат само неудобствата, създавани от Христос. Това са добре устроили се хора. На тях не им трябва състрадание. Те смятат, че имат всичко любов, здраве, богатство, уважение. Появява се Христос и имащите възстават срещу Него, защото им създава неудобства. В същото време нямащите го приемат, защото усещат състраданието Му. А на тях им е нужна любов. Никой не ги е обичал, а този човек ги обича. Те няма да почувстват никакви неудобства от Него, защото няма какво да губят, няма от какво да се страхуват. Когато Христос умира, всички чувстват състраданието Му, защото изчезват създадените от Него неудобства. Даже имащите ще се отпуснат и ще започнат да Го боготворят. Но докато е жив, Той е опасен, Той е бунтар, а е бунтар, защото е свободен. Той се бунтува, не защото в обществото нещо не е наред. Такова бунтарство има политическа окраска. И ако обществото се промени, тези, които са се бунтували, стават правоверни. Така става в 1917 година. Самите революционери създават една от най-антиреволюционните клики в света. Щом на власт дойдат хора, подобни на Сталин или Мао, те се превръщат в най-антиреволюционни лидери, защото всъщност не са бунтари те възстават срещу конкретна ситуация. Щом ситуацията се промени, те стават такива каквито са уния, срещу които са се борили. Но Христос се бунтува винаги. Никаква ситуация няма да погаси неговото бунтарство, защото не се бунтува срещу някого конкретно, а защото съзнанието му е свободно. Навсякъде, където почувства препятствие, той ще се бунтува. Бунтарството е неговия дух. И ако Исус дойде днес, на християните ще им бъде неуютно с него. Сега те са част от обществото, устроили са се. Ако Исус отново се появи, Той отново ще унищожи всичко, което имат. С Христос не е възможен нито Ватиканът, нито Църквата. Всичко това е възможно само без Христа. Всеки учител, достигнал просветление, е бунтар. Но традицията, основана от него, не е бунтарска. Тя няма отношение нито към бунта му, нито към свободата му, а само към неговата любов и състрадание но тогава тя става безсилна. Любовта не може да съществува без свобода, без бунт. Вие не сте способни да обичате, както обича Буда, докато не станете толкова свободни, колкото е той. Будисткият монах само се старае да бъде милосърден. Неговото милосърдие е безпомощно, защото в него няма свобода. Свободата е извор. Махавира е милосърден, а джайнисткият монах – не. Той е хитър и хитростта му се проявява в демонстрацията на състрадание. А състрадание няма, защото няма свобода. Когато в човешкото съзнание дойде свободата, отвътре се усеща свобода, а отвън – любов. Тази любов, това състрадание, е отсъствие както на любовта, така и на ненависта. Отсъства самият дуализъм. Няма нито влечение, нито отвращение. За това само от вас зависи дали да приемете, или да не приемете любовта на човек, който е свободен и милосърден. Не зависи от мен, колко любов мога да ви дам. А от това, колко любов сте способни вие да поемете. Обикновено любовта зависи от този, който дава. Той може да даде любов, може и да не даде, но любовта, за която говоря, не зависи от даващия. Той е отворен и излъчва любов във всеки миг. Даже когато няма никой наоколо, неговата любов се излива. Той е подобен на цвете в пустиня. Никой не знае, че е разцъфнало и излъчва аромат, но то благоухае. То не дарява благоуханието си не някого, то просто дарява. Цветето е разцъфнало, затова има аромат. Няма значение има ли минувачи или не. Ако мине човек с фино усещане, може да се наслади на аромата му. Ако е безчувствен мъртъв, може и да не разбере, че е минал покрай цветето. Когато има любов, само от вас зависи дали да я приемете или не. Само когато няма любов, някой друг може да ви я даде или да не ви я даде. В любовта в състраданието няма деление на божествено и небожествено. Любовта е божествена. И Бог е любов. 12. Уравновесяване на рационалното и рационалното. Въпрос. С какви фактори обяснявате младежкия бунт на Запад и защо толкова много младежи на Запад започват да се интересуват от източната философия и религия? Умът е много противоречиво нещо. Той работи с диаметралните противоположности. Но нашият логичен начин на мислене винаги избира едната страна и отрича другата. Логиката действа последователно, а умът по противоречив начин. Умът работи с противоположностите, а логиката работи с линейното. Например, умът има две възможности – да се разсърди или да премълчи. Ако можеш да бъдеш сърдит, това не означава, че не можеш да бъдеш и спокоен. Ако можеш да се развълнуваш, това не означава, че не си способен да запазиш мълчание. Умът работи в две насоки. Ако обичаш, можеш и да ненавиждаш. Едното не изключва другото. Но когато обичаш – Започваш да мислиш, че си неспособен да ненавиждаш. Тогава ненавистта се натрупва вътре и когато достигнеш върха на своята любов, всичко хвърква. Ти се потапяш в ненавистта. Така работи не само рационалният ум, но и цялото общество. Западът достига върха на рационалното мислене. Днес и рационалната част от ума взема реванш. В последните 50 години не са давали на ирационалното да се изрази и то отмъщава по различни начини, чрез литература. Поезия, философия. Дори чрез самия живот. Затова бунтът на младите наистина е бунт на ирационалната част на ума срещу насилието на рационалното. Истокът може да помогне на хората от Запад, защото Изтокът живее с другата част на ума ирационалната. Той също достига върха пика на ирационалността. Младеща на Изтока сега повече се интересува от комунизма, отколкото от религията. От рационалното мислене, отколкото от ирационалния начин на живот. Струва ми се, че махалото ще се обърне. Изтокът ще стане подобен на Запада, Западът на Изтока. Когато една от частите на ума достигне върха, тя се превръща в своята противоположност. Винаги така се случва в историята. Затова сега на Запад по-значими ще станат медитацията и поезията, а науката ще тръгне към опадък. Съвременната западна младеж е антинаучна антитехнологична. Това е естествен процес, автоматично уравновесяване на крайностите. Ние още не сме успели да развием такава личност, която да обединява в себе си двете противоположни начала, която да не е нито източна, нито западна. Винаги предпочитаме едната част на ума, а противоположната остава отхвърлена и гладна. И тогава бунтът е неизбежен. Всичко, което сме развивали старателно, ще бъде разрушено, и умът ни ще се обърне към другата крайност. Така е ставало през всички векове. Това е диалектиката. За Запада сега ще е по-важна медитацията, отколкото мисленето, защото медитацията е немислене. Тях ще ги привличат зен, будизмът, йога. Това са все и рационални подходи към живота. Те не издигат концепции, теории и теологии. Те подчертават жаждата да се потопиш дълбоко в съществуването, а не в мисленето. Струва ми се, че колкото по-голямо е влиянието на технологията върху ума, толкова по-вероятна е проявата на противоположното. Бунтът на младеща на Запад е многозначителен. Това е исторически момент на промяната, който поражда пълната смяна на съзнанието. Сега за Запада е невъзможно да продължава в същия дух. Настъпила е дълбока криза и на Запада му се налага да тръгне в другата посока. Днес на Запад цялото общество живее в благосъстояние. По-рано успяваха само отделни личности. Когато цялото общество достигна благосъстояние, богатството губи значението си. То е важно само за бедняците. Но даже в бедното общество, за богателия човек започва да скучае. Колкото по-фин и чувствителен е човек, толкова по-бързо му доскучава. Набуда просто му станало скучно и той захвърлил всичко. Съвременната младеж скучае в празно благосъстояние. Тя напуска обществото и това ще продължава, докато не обеднее цялото общество. Тогава няма да могат да заминават. Такова заминаване, такова отричане е възможно само в процъфтяващо общество. Ако отричането стигне до крайност, обществото може да стигне до упадък. Техниката ще спре да се развива и ако продължава така, Западът ще стане такъв, какъвто е изтокът днес. На изток хората отиват в другата крайност. Там искат да построят общество, подобно на западното. Изтокът се обръща към запада, а западът към изтока, но болестта и в двата случая е една и съща. И според мен, тази болест е нарушеното равновесие, приемането на едно и отричането на друго. Ние никога не сме позволявали на човешкия ум да разцъфне в цялата си пълнота. Винаги сме избирали едната, противопоставяйки я на другата. В това е цялата беда. По тази причина аз не съм нито за западния, нито за източния път. Аз съм и против двата, защото те са проява на частно отношение. Не трябва да се избира нито Западът, нито Изтокът, защото и двата са претърпели поражение. Изтокът, с това, че е предпочел религията, а Западът, защото е избрал науката. Докато не бъдат приети и религията, и науката, няма изход от омагиосания кръг. Ние залитаме от едната крайност в другата. Заговорете в Япония за дзен, и никой от младежите няма дори да ви изслуша. Тя ги интересува технологията, а вас, дзен будизмат. В Индия новото поколение е съвсем равнодушно към религията. То се интересува от економика, политика, технология, наука, от всичко друго, но не и от религия. Младеща на Запад се обръща към религията, а на изтока – към науката. Това е просто преход от едната противоположност в другата. Същата грешка продължава да съществува. Мен ме интересува цялостния ум – не западен, не източен, а просто човешки глобален ум. Лесно е да се живее с едната част от ума, но ако се приемат и двете части, ще се наложи да се живее твърде непоследователен живот. Всъщност, само на повърхността си ще изглежда непоследователен, в дълбочина ще поражда последователност и духовна хармония. Човекът е духовно беден, докато диаметралната противоположност не стане негова част. Тогава е богат. Ако си само художник без научен ум, Твоето изкуство неизбежно ще е слабо. Само противоположността придава пълнота. Когато в стаята са само мъже, в нея не достига нещо. Щом влязат жени, стаята се обогатява духовно. Вече присъстват диаметралните противоположности. Целостта се увеличава. Умът не трябва да е фиксиран. Математикът ще стане по-богат, ако се обърне към света на изкуството. Ако умът му притежава свободата да излиза от главното си занятие и после да се връща в него, той ще бъде най-добрият математик. Чрез противоположността става обмен. Ти започваш да гледаш нещата по друг начин. И цялата ти перспектива става по-богата. На човека му трябва религиозен ум с научна подготовка и научен ум с религиозна дисциплина. И аз не смятам, че това е невъзможно. Напротив, мисля, че ум, способен да се движи от едното към другото, ще стане още по-жив. За мен медитацията е способност да се прониква във всички посоки, свобода от фиксация. Например, ако стана твърде логичен, ще престана да разбирам поезията. Логиката стана фиксация. И когато слушам поезия, ще правя това през моята нагласа. Поезията ще изглежда нелепост. Не защото е нелепа, а защото я гледам през призмата на логиката. От гледна точка на логиката, поезията действително е нелепа. От друга страна, ако съм фиксиран към поезията, ще смятам логиката за чисто практически предмет, лишен от дълбочина. Ще съм затворен за нея. Това отричане на едната част чрез другата се е случвало през всички векове. Всяко време, всеки народ, всяка част от света, всяка култура винаги е избирала едната част и е създавала около нея индивидуалност. Тази индивидуалност е едностранчива и бедна. Нито изтокът, нито западът са духовно богати и не биха могли да бъдат. Богатството се ражда от противоположностите, от вътрешната диалектика. Според мен не си струва да се отдават предпочитания нито на Запада, нито на Изтока. Трябва да се избере съвсем друго качество на ума качество, при което ти си в равновесие с самия себе си. Расте дърво. Може да се отрежат всичките му клони, освен един, и да му се позволи да расте само в една посока. То ще бъде нещастно, уродливо дърво, което неизбежно ще изпитва големи затруднения. Защото клонът не може да расте самичък. Той може да расте само сред другите клони. Ще дойде момент, в който тази клонка няма да може да расте повече. За да се развива дървото нормално, трябва да му се позволи да расте във всички посоки. Само тогава ще бъде красиво и силно. Подобно на дървото, човешкият дух трябва да расте във всички посоки. Трябва да се отхвърли представата, че ние не можем да растем във всички посоки. Можем да растем истински, само когато растем. В противоположни посоки. До сега говорихме, че трябва да се специализираме, да се движим в една определена посока. Но тогава ставаме нещо уродливо. Човекът расте в определена посока и се лишава от всичко останало. Превръща се в един клон, не в дърво. И този клон е обречен да е мизерен. Ние не само отрязваме клоните на ума, но дори отсичаме и корените. Позволяваме си да оставим само едно коренче и едно клонче. Затова по целия свят се появи едно твърде съсипано човешко същество. Както на Запад, така и на Изток, навсякъде. И тогава тези от Запада тръгват към Изтока, а те пък на Запад. Защо нас винаги ни привлича онова, което не ни достига? Поради потребностите на тялото, Изтокът се запътва на Запад. Западът се запътва на Изток заради духовните потребности. Но дори и да сменим отношенията и положенията, болестта си остава. Трябва да се смени не положението. А цялата перспектива. Ние никога не сме приемали човечеството цялостно. Някъде се отрича сексът, другаде не се приема светското, някъде пък се отхвърлят чувствата. Никога не ни е стигала сила да приемем всичко човешко без всякакви порицания и да позволим на хората да растат във всички посоки. Колкото повече растете в противоположни посоки, толкова по-значителен е растежът, богатството, вътрешното благополучие. Необходимо е да се промени изцяло гледната точка. Да се устремим от миналото в бъдещето, а не да сменяме запада с изтока или едно настояще с друго. Това е много сложен проблем, защото нашата фрагментарност е стигнала твърде далеч. Човек вече дори гнева си не може да приеме. Не е способен да приеме секса си, не може да приема тялото си, целостта си нещо трябва да се отхвърли и изостави. Това е порок, това е грях, това е зло. И през цялото време му се налага да реже клони. Скоро вече няма да е живо дърво. През цялото време го трови страхът, че клоните, които е отрязал, ще израснат отново. Започва да се бои от всичко. И идват болестите, скръпта, смъртта. Ние живеем едностранчив живот, който е близък до шазупа, не до живота. А човек трябва да реализира целия ся потенциал – всичко в себе си без чувство за вина, я е последователност или противоречие. Ако не си в състояние искрено да се гневиш, не можеш искрено и да обичаш. Но до сега не сме разбирали това. Хората вярват, че може да обича само този, който не е способен да се сърди. Въпрос. Но да предположим, че дървото расте редом с стена. Клоните му не могат да растат, защото им пречи стената. Тази стена може да е обществото или съществуващите условия. Как да расте дървото, ако до него стои стена? Стените са много. Но всичките те са родени от самото дърво. Дърветата поддържат стената. Стените съществуват благодарение на дърветата. Когато дърветата бъдат готови да престанат да ги поддържат, стените ще рухнат. Стените около нас това е нашето съзнание. Ние сме ги построили с човешките си представи. Например, ти учиш детето си да не се сърди, като го плашиш, че ако се сърди, няма да го обичаш. Тогава и то няма да може да обича. Ти издигаш стена около него, която изисква никога да не се сърди, без да разбираш, че потискайки гнева си, човек разрушава и способността си да обича. Гневът и любовта не са две несъвместими неща. Те са две клонки на едно и също дърво. Ако се отреже едната, ще обеднее и другата, защото по тях тече един и същи сок. Ако ти действително искаш да подготвиш детето си за по-добър живот, Научи го искрено да се гневи. Вместо да кажеш, не се ядосвай. Кажи, когато чувстваш ярост, бъди наистина яростен, тотално яростен. Не се чувствай виновен от това, че се ядосваш. Вместо да му забраняваш да се гневи, научи го правилно да се гневи. Той трябва искрено да изрази гнева си в подходящия момент и да не се сърди в неподходящ. Същото въжи и за любовта. В необходимия момент да обича искрено. И да не обича в неподходящия за него момент. Работата не е в избора между гняв и любов. Изборът е между истинското и лъжливото. Гневът трябва да се изрази. Детето наистина е прекрасно. Когато се разсърди спонтанно, в него внезапно избухва енергията на живота. Убивайки гнева, ти убиваш и живота. Детето става безсилно. През целия си живот няма да успее да се наживее, ще бъде ходещ труп. Ние през цялото време. Изграждаме концепции, които създават стени. Развиваме възгледи и идеологии, които издигат стени. Никой не ни е натрапвал тези стени. Те са наше творение. Щом осъзнаем това, стените ще изчезнат. Те съществуват само благодарение на нас. Въпрос. Но да предположим, че дървото, човекът по природа е непълноценен. Тогава не е в състояние да се променя, не защото не иска, а защото не може инвалидите не са проблем. Ако цялото общество е живо, ние можем да ги излекуваме. Можем да анализираме всичко и да им помогнем. Ще им трябва помощ, тъй като те сами не са в състояние да сторят нищо. Но обществото също е виновно за безпомощността им. Например, поради морални предразсъдъци, синът на проститутка е ощетен. Той изпитва вина за нещо, за което съвсем не е отговорен. Какво може да направи, ако майка му е проститутка? Как може да го поправи? но обществото се отнася към него различно. И докато не се промени отношението, от детето няма да изчезне вината, че е син на проститутка. Тъй като сме обявили брака за свещен, проституцията неизбежно се счита за грях. Но тя съществува само благодарение на брака. Тя е част от институцията на брака. За човешкия ум такъв какъвто е, постоянните отношения са неестествени. С един човек може да се живее постоянно, само ако законът изисква това, но това не трябва да е закон от мен не трябва да изискват, ако днес обичам този човек. Утре също да го обичам. Природата не изисква това. Няма вродена потребност любовта да продължи и утре. Може да я има, а може и да я няма, но колкото повече изисквате, толкова по-невъзможно става това. И тогава през черния вход се промъква проституцията. Докато нашето общество не позволява свобода на отношенията, няма да се избавим от проституцията. Когато отношенията са постоянни, на теб ти е приятно, егото ти е доволно. И за да удовлетвориш егото си, че си верен съпруг или предана съпруга, трябва да осъдиш проституцията. Тогава се осъжда и синът на проститутката, и това води до заболяване. Но тези случаи са изключение. Когато някой е болен физически или психически, трябва да му се помогне да бъде излекуван. Но това не се отнася до цялото общество. 99% са наша собствена заслуга изключенията са 1% и той не е проблем. Ако се променят останалите 99%, тогава дори единият процент ще бъде повлиян от това. На нас още ни е трудно да определим до каква степен умът влияе върху физиологията ни. Колкото повече знаем, толкова по-неуверени ставаме. Много болести поразяват тялото точно заради ума ни. Докато умът ни не се освободи напълно, ние не можем твърдо да знаем, че болестта се заражда в тялото много болести са присъщи само на ума. Те не се срещат при животните. Животните са по-здрави от нас. При тях има по-малко болести, по-малко родливост. И няма причини, които да пречат на човека да е по-здрав, по-жив, по-красив. Дресировката, на която сме се подлагали десетки хиляди години, тази дълга тренировка на ума, вероятно е главната причина. Но когато самият си част от същия модел, Трудно ти е да си го представиш. Много физически болести са предизвикани от осъкътения ум. А ние усъкътяваме умовете на всички. Първите седем години от живота на детето са най-важни. Ако му осъкътиш ума, после е много по-трудно нещо да се промени. А ние усъкътяваме, при това с най-добри намерения. Колкото по-дълбоко в корените на ума прониква психологията, толкова родителите се очертават като по-големи престъпници. Разбира се, неосъзнати толкова по-престъпни са и учителите и цялата образователна система, но също неосъзнато. Те пък, на свой ред, са заболели от предишното поколение и пренасят болестта по-нататик. Днес се открива нова възможност. За пръв път, особено на Запад, човек се освобождава от ежедневните си грижи. Сега можем да експериментираме с новите възможности на ума. В миналото е било невъзможно, защото нуждите на тялото са били тежко бреме, което трудно може да се удовлетвори. Но сега има възможност. Живеем на прага на дълбока революция, невиждана още в историята на човечеството. Вече е възможна революцията на съзнанието. С помощта на знанието и новото разбиране можем да се променим. За това ще е нужно много време, но все пак ни се открива такава възможност. Ако посмеем, ако ни стигне силата, ние ще я осъществим. Цялото човечество е поставено на карта. Ние или ще се върнем към старото, или ще отидем в новото бъдеще. Това не е въпрос на Трета световна война, комунизъм или капитализъм. Тези проблеми са вече устарели. Наближава нова криза. Или ще решим да имаме ново съзнание и да се трудим за това, или ще се търкулнем назад, ще се върнем към старите модели. Регресът също е възможен. Когато възниква криза, умът проявява тенденция към регресиране. Когато възниква ситуация, с която не си в състояние да се справиш, ти регресираш. Например, ако този дом сега се запали, ти ще започнеш да се държиш като дете. По време на пожара от теб се иска зрелост, голямо разбиране, способността да си осъзнат, а вместо това се връщаш в петгодишната си възраст и се държиш така, че се излагаш на още по-голяма опасност. Съществува печалната възможност, ако опитаме да създадем нов човек – да се окажем пред лицето на незнайното и новото и да се върнем назад. Има пророци, които зоват към връщане в миналото. В миналото беше златният век. Да се върнем в миналото. Смятам това за самоубийствено. Трябва да вървим към бъдещето, колкото и е опасно и трудно да е то. Животът трябва да върви напред. Ние трябва да намерим новия начин на съществуване. Надявам се това да се случи и то трябва да стане на западна почва, защото изтокът не е нищо друго. Освен Запада от преди 300 години. Изтокът е обременен с проблемите на оцеляването и поддържането на живота. Западът е свободен от това. Когато при мен дойдат много хора от Запада, аз веднага разбирам, че те могат или да прогресират, или да регресират. И в определен смисъл, те регресират, държат се като деца, като диваци. Това е лошо. Бунтът им е хубав, но те трябва да се държат като нови хора, а не като диваци трябва да създадат в себе си възможността за ново съзнание. Вместо това, те се опияняват с наркотици. Наркотиците винаги са привличали и очаровали ума на диваците. Ако тези, които изпаднат от западното общество, се държат като диваци, това не е бунт, а реакция и рекресия. Те трябва да се държат като пратеници на ново човечество. Да вървят към ново съзнание, цялостно, глобално, приемащо всички противоречиви възможности на човешкото същество. Разликата между животните и човека е, че животните имат ограничени възможности, а възможностите на човека са безгранични, но са само възможности. Човекът е способен да расте, но на този растеж трябва да се помогне. Ние трябва да открием центрове по целия свят, където успеем. Умът трябва да бъде възпитан по логичен, рационален начин. Но едновременно трябва да се обучава и чрез ирационална, нелогична медитация. Трябва да се възпитава разумът, но и емоциите. Умът не трябва да се развива за сметка на чувствата. Съмнението е необходимо, но е нужна и вярата. Лесно е да се вярва без съмнение. Лесно е да се съмняваш без вяра. Но тези прости формули вече не са достатъчни. Сега ние трябва да създадем здраво съмнение, упорит, скептичен ум, който да съществува едновременно с доверчивия ум. И вътрешното същество трябва да умее да се движи от едното към другото. От съмнението към доверието и обратно. В обективните изследвания трябва да се проявява съмнение и внимание, но редом съществува и друго измерение, за което ключ е вярата, а не съмнението. И двете са необходими. Проблемът е в това как да се създадат противоречащите си полюси едновременно. Това ме интересува мен. Аз ще продължавам да създавам съмнение и ще продължавам да създавам вяра. И не виждам непоследователност в това, защото за мен най-важно е движението, движението от единия полюс към другия. Колкото повече се фиксираме към единия полюс, толкова ни е по-трудно. Например, на Запад вие култивирате активност, но спите лошо. Когато лягаш да спиш, умът трябва да се превключи от активност към пасивност, а той не може. Въртиш се в леглото и умът ти продължава да работи. За да заспиш, вземаш успокоителни. Но принудителният сън не дава отмора той е повърхностен. В глабините кипят безпокойствата. Такъв сън се превръща в кошмар. На изток е обратното. Изтокът спи добре, но не умее да е активен. Даже сутрин източният ум е в летаргия. Столетия той е спал добре и толкова, докато вие през това време сте направили много, но сте породили безпокойство, дискомфорт. И поради това, безпокойство, всичко, което сте направили, е безполезно. Дори да спите ви е невъзможно. Ето защо аз подчертавам необходимостта от тренировка на ума за активност, за пасивност и най-главното за движение, за да можете да се движите от едното към другото. Умът може да се научи на това. От всяко действие аз мога за един миг да премина в пасивно състояние. Мога с часове да беседвам с вас и в един момент да премина в дълбоко вътрешно мълчание, в което няма никакво говорене. И докато вие не създадете в себе си тези възможности, развитието ви ще бъде задържано. В бъдещето трябва да съществува дълбока хармония между вътрешните полюси. Ако не се създаде постоянно движение между противоположностите, ще се прекратят човешките търсения. Няма да можете да вървите напред. Изтокът е изтощен, западът също. Може да си разменят местата, но няма да е задълго. И след 200 години ще възникне същият проблем може да се замени едното отношение с друго, но това е движение в кръг. Въпрос. Как можем да узнаем към какви цели да се стремим, ако трябва всичко да се приема? Самото търсене на цел е част от рационалния процес. Бъдещето съществува благодарение на разума. Ето защо за животните няма нито бъдеще, нито цел. Те живеят без цел. Умът поражда идеали. Умът ражда целите и бъдещето. Истинският проблем е в това, не коя цел е вярна, а коя не е. Главният въпрос е в това, дали изобщо има или няма цел. Новото поколение пита, дали има или няма цел. Щом се появи цел, ти започваш да се отделяш от живота. Започваш да формираш живота си според целта. Настоящето губи значението си. То трябва да бъде съобразено с бъдещето. Умът, ориентиран към целта, е разсъдъчен, а ум, ориентиран към живота, е рационален. Тъй, че въпросът не е това как да си поставиш правилна цел. Въпросът е как да се направи така, че разсъдъкът да не е единственото проявление на ума. Умът трябва да има цели, той не може без тях. Но целта не трябва да бъде диктат, а трябва да бъде един от растящите клони. Умът трябва да съществува, той е необходимост, но има още една част от човешкия ум, празна без цели, която съществува както при децата и животните. Те съществуват само тук и сега. Тази празна и рационална част изживява по-дълбоките сфери на живота любовта и изкуството. Не е нужно бъдеще, затова дълбоко се потапя в тук и сега. Умът трябва да се развива, но и тази част от него също трябва да се развива. Имало е много религиозни учени. При тях са възможни две положения или дълбока хармония, или редуващо се отваряне. И затваряне на двата изхода без никаква хармония. Аз мога да съм учен, после да оставя своя свят на науката и да отида в църквата да се моля. Тогава се моли не ученият. Това не е хармония, това е дълбоко раздвоение. Няма диалог между учения и вярващия. Ученият не е идвал в църквата. Когато този човек се върне в лабораторията, той вече не е вярващ. Между двамата има дълбоко раздвоение, те не си пасват в този човек ще откриете дихотомия, а не хармония. Той казва неща, от които после се срамува. Прави научни изявления, които противоречат на ума му на вярващ. Затова много учени са били шизофреници. Едната им част е била едното. Другото – другото. Това не е хармония. Хармонията е способност да се движиш от едното към другото, без да се затваряш за нито едно от тях. Павел имал научен и много рационален ум. Християнството принадлежи на Свети Павел, а не на Исус. При такъв анархист, какъвто е бил Исус, просто е била невъзможна такава голяма организация. Исус бил източен човек, а Свети Павел не. Между науката и църквата възниква конфликт. И двете са рационални. И двете се опитват да дадат рационалното обяснение на религиозното явление. И църквата била обречена на поражение. Защото религиозните понятия по същество са и рационални. Умът се объркват, когато нещата стигнат до религията. Ето защо църквата е победена от науката. На изток между науката и църквата няма конфликт, защото религията не е претендирала никога за областта на разума. Те не принадлежат към една и съща категория, за това няма за какво да спорят. Въпрос. По какъв начин религията става рационална? За това не е виновна религията. Това се получава, когато започнат да систематизират религията. Нито Буда, нито Исус се стремят към идеал. Те живеят спонтанно. Растат по-своему. Те растат, както дивите дървета, но после такива диви дървета стават пример за подражание за поклонниците им. Последователите започват да порицават и одобряват, започват да имат предпочитание, осъждане. Религията се състои от две части. Първата, която е спонтанна – от дълбоко религиозна личност и втората от последователи, които създават символа на вярата, догмите и дисциплината, съгласно идеала. Тогава за будистите се появява идеалът Трябва да съм като Буда и се създават ограничения. Налага ти се да разрушиш много неща в себе си, защото само тогава ще можеш да станеш идеален. Трябва да станеш подражание. Аз намирам това за престъпление. Религиозната личност е прекрасна но религиозното вероисповедание е рационално нещо. Това е ум, опитващ се да осмисли едно нерационално явление. Въпрос. Нима умът на Буда е бил ирационален. Буда бил рационален, но имал много ирационални периоди. Той се чувствал непринудено и в ирационалното. Представата ни за Буда отразява по-скоро последвалата го традиция, отколкото самия Буда. Той бил съвсем друг. За да достигнем до Буда, нямаме друга възможност, освен да четем будистите. Те са създали дълга традиция от 2000 години и са направили Буда много рационален. Но той не е бил такъв. И не можеш да бъдеш такъв, ако се потопиш дълбоко в съществуването. Често ти се налага да бъдеш и рационален. И Буда е. Но за да узнаеш това, трябва да се откажеш от цялата традиция и да се срещнеш непосредствено с Буда. Това е трудно, но е възможно. Когато говоря с рационален човек, той несъзнателно отхвърля всичко, което не е рационално. Но когато ме слуша поет, същото изречение за него означава нещо съвсем друго. Рационалният човек не вижда поезията на думите. Той вижда само логиката и доказателствата. А поетът възприема думите другояче. За него те имат нюанси и поетичност, съвсем не свързани с каквито и да е доводи. Затова обликът на Буда зависи от човека, който го вижда. Буда живял в Индия в период, когато цялата страна преживявала криза на ирационалното. Ведите, упанишадите, целият мистицизъм, движението срещу всичко това било много мощно, особено в Бихар, където живеел Буда. Буда бил вдъхновена, обаятелна личност. Правил огромно впечатление на хората, но интерпретацията на Буда не можела да не бъде рационална. Ако Буда бе живял в друго време, в друга част на света, която не е против мистицизма, той щеше да е възприеман като велик мистик, а не като интелектуалец. Това лице, което ви е известно, принадлежи на определено историческо време. Аз смятам, че Буда по природа не е бил рационален. Самото понятие за Нирвана е мистично понятие. Той е дори по-мистичен от упанишадите. Колкото и тайнствено да изглеждат, упанишадите съдържат достатъчно рационализъм. Те говорят за преселение на душите, Буда говори за преселение без душа. Това е по-тайнствено. Опанишадите говорят за освобождение, при което ти оставаш. Иначе всичко става безсмислица. Ако мен ме няма във висшето състояние на битието, то всички усилия са безсмислени и безполезни. Буда казва, че усилието е необходимо, но теб няма да те има. Ще има само пустота. Това е по-мистично понятие. Въпрос. Говорейки за регреса, имате ли предвид, че хората регресират в сравнение с някакъв общоприят модел, определен от самото общество? Не с модел. Нещо друго. Когато казвам, че те се държат като деца, имам предвид, че не порастват. Те регресират, вървят назад. Аз нямам еталон, на който трябва да се ответстват. Трябва да се следва не образец, а понятието за ръст. Аз не искам да се равняват по някакъв еталон. Единственото, което казвам, е, че хората се връщат към миналото, а не отиват към бъдещето. Нямам образец, по който трябва да расте дървото. Но то трябва да расте, да не регресира. Работата е в растежа и регресията, а не в някакви еталони. Второ, когато казвам, че регресират, имам предвид, че те реагират на прекалено рационалното общество. Реакцията им преминава в другата крайност. Прави се същата грешка. Умът трябва да се приема, не да се отхвърля ако се отхвърля, грешката се повтаря, както когато се изхвърли и рационалното. Викторианската епоха изгражда човек, който е само фасада, маска. Той не е жив отвътре. Този образец за поведение и добри маниери е по-скоро плакат, отколкото живо същество. Това става възможно, защото само умът се приема за критерии. Ирационалното, анархичното, хаотичното се отхвърля и потиска. Анархичното започва да се отмъщава, при което или руши, или гради. Когато руши, това е регрес. Отричайки рационалното, вие се превръщате в малки деца. Тръгвате назад. Ако анархичното съзидава, грешката не се повтаря. Обединяват се разум и ирационално. Тогава цялото същество расте. Потисне ли се рационалното или ирационалното няма растеж. Необходимо е да се расте само в цялостност. Аз ви говоря за растежа. Но аз нямам никакъв модел за растеж. Въпрос. Не са ли повечето проблеми резултат от християнските понятия за грях и вина? Да, това е така. Иначе не може и да бъде. Понятието за грях създава определено съзнание. В източния ум няма такова понятие. То е заменено с понятието за невежество. В източното съзнание корен на всяко зло е невежеството, не грехът. Злото съществува заради вашето невежество. Затова цялата работа не е в вината, а в дисциплината. Трябва да си повече осъзнаващ, повече знаещ. На изток знанието е трансформация, а медитацията – инструмент на тази медитация. В християнството грехът е станал централно понятие. Това не е само твоя грях, това е първородният грях на цялото човечество. На два стегне понятието грях. То ражда чувство на вина и напрежение именно за това християнството не е успяло да развие истински техники за медитация. То е дало само молитвата. Как да се бориш с греха? Как да си морален и да се молиш? На изток няма нищо подобно на десетте Божи заповеди. Проблемите на изтока се различават от западните. За пристигащите от запад проблем е чувството за вина. В дълбочината на душата си те изпитват вина. Даже тези, които се бунтуват, се чувстват виновни. Това е психологичен проблем, повече свързан с ума, отколкото с битието. Преди всичко трябва да се освободиш от чувството за вина. Затова на Запада му се е наложило да развие психоанализата и изповета. На изток тези неща не са се появявали, защото не са необходими. На Запад е нужно да се изповядваш, само така можеш да се освободиш от дълбоко навлязлото в душата ти чувство за вина или да се подложиш на психоанализа, за да изхвърлиш вината от себе си. Но тя не може да се изхвърли веднъж за винаги, защото понятието за грях остава. И чувството за вина отново се натрупва. Затова и психоанализата и изповедта помагат само временно. И се налага отново и отново да се ходи на изповед. Това е временно облегчение. А основата на болестта, понятието за грях, се приема като нещо непоклатимо, на изток това не е въпрос на психологията, а на битието. Не е проблем на психическото здраве, а по-скоро проблем на духовния ръст. Следва да се расте духовно, повече да се осъзнава. Следва да се измени не поведението, а съзнанието. Тогава се променя и поведението. Християнството се тревожи повече за твоето поведение. Но поведението е външен въпрос. Важно е не това, което правиш, а това, което си. Променяйки поведението си, ти не се променяш много. Оставаш си същият. Външно ще си светец, а вътре ще си останеш, какъвто си бил. Проблемът на пристигащите от Запад е в това, че те се срамуват от поведението си. И на мен ми се налага силом да ги заставям да осъзнаят по-дълбокия си проблем. Проблемът на битието, а не на психиката. Будизмът и джайнизмът също са породили чувство за вина, само че от по-друг характер. При това Джайнистите имат много дълбоко чувство за непълноценност. Това не е християнското чувство за вина, защото няма понятие за грях, но е достатъчно дълбок комплекс, че докато не преминеш определена черта, ти си непълноценен. И този комплекс за непълноценност действа, както и чувството за вина. Джайните също не са създали никакви техники за медитация. Те само са създали множество правила. Прави това, не прави онова. Всичко се върти около поведението. Що се отнася до поведението, монахът Джайн е безупречен, но вътрешното му битие е твърде бедно. Той се държи като марионетка. Затова джайнисмът е мъртъв. Будизмът не е толкова мъртъв, колкото джайнисма, защото има под друг акцент. Етичната част на будизма проистича от медитативната. Ако е необходимо да се измени поведението, то е само за да се помогне на медитацията. Само по себе си то е безсмислено. В християнството и джаиизма то има собствено значение. Ако вършиш добри дела, сам ставаш добър. В будизма не е така. Необходимо е вътрешно да се промениш. Доброто поведение помага. То е част от промяната, но централно място заема медитацията. От тези три религии, само будизмът е развил дълбока медитация. Всичко останало в будизма са само спомагателни средства, а не основни можеш дори да ги отхвърлиш. Ако си способен да медитираш без всякаква помощ, можеш да ги отхвърлиш. Но индуизмът отива още по-надълбоко. Затова и той е могъл да се развие в различни посоки, като тантра. Тантра използва дори това, което наричате грях. Индуизмът е много здрав, макар и хаотичен. Но всичко здраво неизбежно е хаотично, защото е невъзможно да се систематизира.